created it by hand. From mighty mountains to the raging sea, to every leaf on every single tree. It's in the holy book. Just open up and take a look. Мейстар представя Библия за деца. Сътворението. В началото беше Бог. Земята бе празна и тъмна. Бог огледа повърхността на света. Време бе нещо да се случи. Да бъде светлина. И земята стана светла. Ще нарека светлината ден, а тъмнината нощ. И тъй, отначало бе тъмнина, а после светлина. И това бе първият ден на света. Но Бог едва започваше. Сега му предстоеше да направи небето над света и да изпълни това небе с облаци. Това бе вторият ден на света. На третия ден Бог раздели водата от сушата. Бог създаде всякакви неща, които постави на сушата. Имаше скали и планини, долини, пустини и плажове. Имаше големи и малки острови. Имаше океани и морета, реки и езера. Но на третия ден трябваше да се появи още нещо, защото Бог не бе съвсем привършил. Време бе да създаде всички растения. Бог сътвори високи дървета и ниски храсти, лози, папрати, листа и цветя. Бог дари на всяко цвете различен размер, цвят, форма и аромат. На третия ден бяха създадени също така тревите, растенията и дърветата, които дават семена и плодове. На четвъртия ден Бог направи ярко светило в небето, наречено Слънце, за да осветява деня. И едно сребристо, наречено Луна, което да осветява до някъде нощта. С един вдъхновен замах Бог пръсна милиарди блещукащи звезди в нощта. На петия ден Бог направи създания, които да населяват този красив свят. Имаше птици. Безброй птици. Пъстри птици.
а в реките, океаните, моретата и езерата Бог създал риби. Океаните бяха напълнени с всякакви видове изумителни създания. И това бе краят на петия ден. Но Бог имаше още много работа. На шестия ден бе време да създаде и останалите животни. Трябваше да направим много животни. Големи, и малки. Имаше животни на петна. И животни с рога. Всяка от Божиите твари бе красива. На шестия ден Бог направи и още нещо, което бе много важно. Бог създаде първия човек. Този човек бе наречен Адам. И после Бог вля животворен дъх в Адам. Къде съм? Добре дошъл на света, Адам. Кой си ти? Аз съм Бог. Огледай се наоколо. Всички растения на земята с всичките им семена и плодове аз давам на теб. Имаш власт над животните. Всичко е твое. Използвай го, грижи се за него и го пази. Сядай! Седни, моля те! Бог огледа всичко и остана доволен. На седмия ден Бог си почина. Много е хубаво. Бог искаше Адам да живее в най-прекрасното място, което може да съществува. Затова му направи красива градина и го настани там. Тя се наричаше Райската градина. През нея течеше голяма река, създадена от Бог, която се разклоняваше в 4 пълноводни реки.
градината Адам имаше за компания всички животни. Пардон. Ей! Първата работа на Адам бе да даде имена на всички животни. Тази нова заръка на Бог ще ме облее цял в пот. Като пчеличка ще се трудя, та своя Господ да учуди. За моя ум ще е голям товар да дам название на всяка жива твар. Теб, дето от дърветата пасеш на ранина, че дългата ти шия ги стига с леснина. Но аз не ща такава. Благодаря. Какво ли име да ти подаря? Дългуч? Не, смешно, не става. Жираф, ще бъдеш ти тогава. За джунглата е нужен властен господар, а твоят рев достоен е за цар. Предвиде на буйната ти грива всичко живо се покрива. Ревлю да се казваш, не върви. Решавам лъв да си тогава ти. Онези неща, дето правят пляс-пляс, реших крила да кръстя аз. Нещата, които ги носят, ще са птици. Те ще са орли, а женските орлици. Штрал ще нарека това пернато чудо. Папагал е пирето, дето повтаря като лудо. Че рубката ти здрава е и те предпазва. Макар че те забавя, както се оказва. Ти имаш люспеста дебела кожа. Така че аз за теб не се тревожа. Кръщавам теб и бъдещите ти деца цървулки. Не, шегувам се. Вие сте костенурки. Плуващите в морето риби ще са главно. Но да назовем и други, за да е забавно. Там има кит и охлюв и омар. Да не пропуснем някой морски дар. Или пък плуващите в реката. Попови лъжички са на жабата децата. Тъй пъргаво подрипваш и подскачеш, че от пашлето си как не закачаш. Не си най-смелият на този свят. От враговете се спасяваш с бяг. Скоклю ще е подходящо име. В очите ти чета. Не, заек наречиме. Денят все още не е превалил и аз не съм се уморил. За имена аз тръгнал съм на лов. Още половин милион и съм готов. Why there's only half a million more to go. Личи си, че ти е скъпа приятелка. И на мен ми се ще да имам приятелка. Имаше много животни за кръщаване. Адам се умори да си блъсте главата, как да нарече всяко едно. Бог гледаше отгоре за спалия в градината Адам и той му се видя много самотен. И Бог реши, че Адам има нужда от някого за компания. Бог реши, че е време да създаде друг човек. И тъй Бог създаде жената. Какво? Здравей! Здравей! Тоест, здрасти! Тоест... Брей, да му се не види. Къде съм? Ти си в градината на Бога. Райската градина. Тук е много хубаво, ще видиш. Това са приятелите ми. Ето маймуната, а това е кучето, а това е... Още не съм му измислил име. На теб, майче, също ти трябва име. Дали ще ти хареса Ева? Прекрасно е.
Ева, много ми харесва. Всичко тук ми харесва. На мен също. Бог направи тази градина за мен, т.е. за нас, за да живеем в нея. Тук всичко е красиво и можеш да ядеш каквото си поискаш. Не съвсем всичко. Кой беше това? Това беше Бог. Бог е този, който ни създаде. Има един единствен плод в градината, който не бива да ядете. Така ли? Това е дървото на познанието за доброто и злото. Можете да ядете всичко друго в градината, но не докосвайте плод от това дърво. Добре. Дървото на познанието за доброто и злото. Никакво ядене. Абсолютно е забранено. Значи, от всякъде другаде в градината може. Само не от това дърво. От това твърдо не. Добре. И тъй Адам и Ева заживяха щастливо в райската градина, докато един ден... От щастие преливам. Животът ми е лесен. Плодове бера си с песен. Здравей. О, стресна ме. Здравей. Ти как се наричаш? Аз съм Змия. Радвам се да се запознаем. И аз се радвам. Хубав ден, нали? Много хубав ден. Хубаво дърво, нали? Много хубаво дърво. Хубав плод. Вече трябва да си вървя. Не си тръгвай. Едва започнахме да се опознаваме. Нали не искаш да ме огорчиш? Не. Това е хубаво, защото искам да сме добри приятели. Та, както казах, хубав плод, нали? Можеш да го изядеш. Кое да изям? Знаеш за какво говоря. За плода на това дърво. Можеш да го изядеш. О, за плода на това дърво? Не, не мога да го ям. Можеш, разбира се. Лесно е. То е много вкусен. Не ни е позволено да го ядем. Бог каза така. Бог каза също, че ще имаме големи неприятности, ако го изядем. О, не, никакви неприятности. Бог просто не иска да изядете плода от това дърво, защото ако го хапнете, ще станете умни. Като Бог. Какво има? Страхливо пиленце. Не съм пиленце. Защо не опиташ тогава? Само една малка хапчица. Бог едва ли ще забележи. Гарантирам ти, този плод е невероятен. Не, не мога. Няма да те издам. Опитай го. Щом няма да умра от него, а ще поумнея, може пък да си отхапя мъничко.
Дори само ще го близна, няма да си отхапвам. Какво толкова ще ми стане? Бива си го, нали? Трябва да кажа на Адам за това. Адам! Адам! Никога няма да се сетиш какво стана. Какво? Ами, онзи плод. Кой плод? Нали се сещаш? Онзи, дето не бива да го ядем. И какво? Не си го опитал, нали? Опитах го. Ева, как можа? Адам, той е чудесен. Искам и ти да го опиташ. Онази змия ми разказа всичко за него. Аз си отхапах съвсем мъничко. Ева, зле ще си изпатим, ако ядем от този плод. Видя ли, че аз не си изпатих? Е, да, вярно. Отхъпи си само мъничко. Бог едва ли ни гледа сега. Хайде, де. Не знам, вкусно беше, но внезапно се почувствах някак изплашен. Усещам се и не знам, някак си гол. Олелета, аз съм гол. А! Аз също съм гола. Така вече е по-добре. Къде ни е бил умът? Струва ми се, че Бог идва. Май ще си имаме ядове. Големи ядове. Като че сега ще се изпатим. По-добре да се скрием. Адам, Ева, какво правите? Крием се. Защо? Не искахме да ни видиш. Направихме нещо лошо. И се оплашихме. Откъде знаете такива неща? Да не сте яли от плода на дървото на познанието за добро и зло? Ами, да, но тя е виновна. Тя ме накара. Аз не съм виновна. Змията ме накара. Много съм недоволен. Вие престъпихте волята ми. Съжаляваме. Много съжаляваме. Мен пък не ме е страх. Какво може да ми се случи? Ти, змия, ще се влачиш по корем и навеки ще ядеш прах. О, не! Ще се боиш от хората и хората ще се боят от теб. Това е наказанието ти за вечни времена. А вие, Адам и Ева, понеже отвърнахте недоверието ми с неподчинение, ще напуснете градината. Тук животът бе лесен за вас, но навън няма да е тъй лесен. Ще трябва да работите здраво и децата ви също са обречени на тежък труд. Ще познаете страданието и болката. Ето ви дрехи, за да ви топлят, след като напуснете градината. Вървете сега. Бог поставил ангел с пламтящ меч на вратата на градината. Та Адам и Ева да не може ли никога да се върнат. Но макар заради неподчинението си Адам и Ева да напуснали градината, Бог все още ги обичал. Съжалявам, Ева. Аз също, Адам. Сега като че сме съвсем сами. Не сме съвсем сами. Така започнал новият живот на Адам и Ева извън градината. Занапред животът им бил изпълнен с радости и тъга, с хубави и лоши неща. Но, макар да не може ли да се върнат в градината, Бог не изоставил Адам и Ева. Той винаги бдял над тях, където и да отидели, за вечни времена. Преводач Надя Баева. Текста четоха артистите: Василка Сугарева, Антония Драгова,
Цветан Ватев, Даниел Цочев. Тон режисьор Венислава Николова. Режисьор на дублажа Чавдар Монов. Филмът е озвучен Фарс Digital Studio по поръчка на Мейстър.